Сиромашголято, ранбо силек. Искам аз да ида слънчевите двори, в приказките, както често си говори. Слънчевата майка там ще ме запита, що тириш от слънче, в есен мъгловита? Диря, ще й кажа, сиромашко лято, за голи и боси слънчевото злато. И тя ще помоли сина златоглави, и бедняци клети той не ще забрави.